Следващата категория е нова марка. Фирмите, номинирани за първите 3 места, са Бела България, за марката Бела, която е пазарен лидер в хранителната индустрия в България, като портфолиото ѝ включва над 200 продукта. Kraft Foods, за марката Белвита, вкусни, хрупкави и специално създадени за бърза и здравословна закуска. И Nestlé България, за марката Nesvita, полезна, вкусна и основоположник на изцяло нова продуктова категория. Имам удоволствието да ви представя професор Христо Кафтанджиев, който ще обяви класирането и ще даде първата награда. И победителят е Nestlé България и Nesvita. Прекрасната награда.